Здравейте, приятели! Аз съм Петър, познаваме се от предните видеа. Тук сега трябва да ви покажа нагледно и да ви разкажа как върви процедурата в намирането на нивата и общо взето как върви ремонта на покрива или всъщност преправенето на покрива. Значи, от тук сме пуснали от край до край. Сме сложили първо гради, тези долните гради, които са захванати долу за бетона с анкери от 10 мм арматура, рабицова арматура, която е закована директно за бетона. След това, това е навсякъде, абсолютно навсякъде пояса така е направен. След това всичките тези гради, които са единични, са заковани отделно отново във всичките краища, където има бетон под нас. За да намерим нивото, използваме една много добра стара техника с прозрачен маркуч, който закачаме на дадено ниво, което преценим ние. От тук, от тази страна, може би ще виждаш по-добре. Само тук внимавай, тези дъски са опасни. Значи, самия маркуч е пълен с вода и като си вземем едно ниво, решаваме къде ще ни е другото ниво, го качваме нагоре и надолу, за да си намерим нивото, което търсим. По този начин намираме хоризонталата на целия покрив. Дори на места има, където, да речем, тази ни е 1,70, а онази ни е 1,58 до 1,60. Просто защото покрива е така. И тогава нашата цел е да е навсякъде успоредно и хоризонтално. След това сме взели, опънали сме си едни канапчета, които са от край до край навсякъде. Е така, за да можем отделно после сме взели пак от градите и сме си разбичили, дали така се казва термина, разбичили сме си от тези гради на каквото разстояние ни трябва и сме ги заковали отгоре, за да можем пак да получим цялото ниво, както ще ни дойде. И в момента с Наталия обмисляме къде можем да направим една тераска и по какъв начин нещо да измислим да направим. Това тук сме си го сложили, за да можем да си вземем базата с нивелчето, водно нивелче, такова с шлавка, за да можем да си вземем базата за разстоянието на градите, на които ще ни стъпват ребрата на самото било на покрива. И тук сме си побили нашия връх. Както знаем, нали, всеки си катери неговите върхове в живота. И тук е един от моите, след като се завърнах в България. Аз имах 10 години, как да го кажа, живот, странно наречено живот в Англия. На строителни обекти съм работил, правил съм доста покриви, правил съм кухни, правил съм много неща, врати. По принцип съм завършил дърворезба и долу-горе от 14 годишен работя като дърводелец. Сега съм на 39 почти вече. Преди това с баща ми сме правили мебели, след дълги години, около 10 години сме правили мебели, износ за Германия, за български пазар. После от тогава отидах в чужбина, там работих дърводелец. А преди да замина за чужбина, завърших актьорско майсторство за драматичен театър в Пловдивския университет при доцент Иван Албантов и Стефан Попов. И така, дойдох си в България, запознахме се с госпожата и на нея трябваше дърводелец и аз си казах, че мога да направя нещата и така. Това ме доведе тук на тази хубава гледка, която обмисляме в момента варианта как да направим един балкон, с който да запазим това нещо, да можем да го виждаме постоянно за в бъдеще. Защото е грехота да го загубим. И така. Чао за сега, до следващия път.